И здравейте хора, в днешното видео пак играхме в Brawl Stars и както винаги партньора ми е пълен букук. И пак не можеше нищо да прави, ама стига съм ви спойлил от клипа. Абонирайте се, лайквайте и айде към клипа. Здравейте! Играем в Brawl Stars, This is too easy! Time for trouble! Те така да ги биеме хубаво, да ги биеме. Time for trouble! Selfie time! Второ място. Не е зле. Да. Това беше добър момент. Значи тия последните оцени да си първо място назад. Ще признавам, дека си много. Не като моят партньор горе да пияни маймуни. Това бе моят партньор. Хвърля като олигофрен, къде му стане откото и викате много добър. Да, хвърля си ми баба ми града, хвърля и никак си много добър, не мога да оцели на като изнамите на олигофрена. Айде! На той етап помпа, къде щех да му навра? Тия, които не биха, вече си ги признавам, че са много добри. Той е стрелял на баба ми пена на сраните гащи. Просто партньора ми не искам го коментирам. Абонирайте се, лайкнете видеото и от мен чао-чао!